16 глава. Жилището на смъртта. При вечер на третия ден от описаната по-горе сцена, ние се разположихме в няколко колиби при подножието на трите вещици, както наричат трите върха на планината, до която извежда големият Соломонов път. Групата се състоеше от нас тримата, Фулата, която прояви специални грижи за Гуд, Инфадус, Гагул на носилка, откъдето се чуваха нескончаемо мърморене и клетви, както известен брой стражи и придружители. Планината, или по-точно трите върха, защото ясно се виждаше, че цялата маса представлява едно повдигане на пластовете, бяха разположени, както казах, във формата на триъгълник, обърнат с основата към нас. Единият връх от дясно, другият от ляво и третият точно пред нас. Никога няма да забравя каква гледка представляваха те на следващата сутрин, извисяващи се в ранната слънчева светлина. Високо, много високо горе над нас в синия въздух се издигаха увенчаните им със сняг чела. Под снежната граница върховете, покрити с изтравниче, изглеждаха лилави. Лилави бяха и дивите мури, които се катереха по склоновете им. Точно пред нас се точеше бялата лента на големия Соломонов път. Той се изкачваше нагоре по склона до подножието на средния връх на около 5 мили от нас и там свършваше. По-добре е да предоставя на читателското въображение чувствата за голямото вълнение, което ни обзе сутринта при нашето потегляне. Най-после се приближавахме до чудните рудници, причинили още преди 3 века нещастната смърт на стария португалски дон, на неговия потомък и мой беден приятел, а така също, както се опасявахме и на Джордж Къртис, брата на сър Хенри. Дали след всичко преживяно ни бе отредена по-добра участ? Както старата врачка Гагул многократно повтори, тях ги бе сполетяло злото. Щеше ли да сполети и нас? Крачех по този последен преход от красивото шосе, безсилен да отпъдя лошите предчувствия, които ме връхлитаха, а положително същото изпитваха и Гуд и сър Хенри. Повече от час и половина вървяхме по обраслия с изтравниче път. От вълнение се движехме толкова бързо, че носачите с люлката на Гагул едва смогваха да ни следват, а от време на време тя изпискваше с тънкия си глас, за да ни възпре. «По-бавно, бели хора!» викаше тя, като показваше отвратителното си със сухрено лице и зад завесите и впиваше бляскащите си очи в нас. «Защо тичате да срещнете по-скоро злото, което ще ви сполети и вие, търсачи на богатства?» После се измиваше с онзи ужасен смях, който неизменно предизвикваше студени тръпки по гърба ми и за известно време окрутяваше ентусиазма ни. Продължихме да вървим, докато стигнахме до огромна кръгла дупка с полегати страни, дълбока повече от 300 стъпки и почти половин миля в окръжност. «Не можете ли да познаете какво е това?» попитах сър Хенри и Гуд, които гледаха изумени в ужасната пропаст под нас. Те поклатиха глава. «Явно никога не сте виждали диамантените рудници в Кимбърли. Тази яма доказва, че тук са диамантените рудници на Соломон. Погледнете!» Посочих твърдата синкава глина, все още забележима между храстите и тревата около пропаста. Същият състав. Обзалагам се, че ако слезем там долу, ще намерим елмазоносните тръби, останали в скалите. Погледнете и това. Протегнах ръка към цяла серия изтрити плоски скални плочи, поставени леко наклонени под устието на водопровод и сечен някога в яката скала. Ако това не са маси за промиване на материала, да не се казвам Quatermain. В края на огромната яма, отбелязана върху картата на стария дон като мината, големия път се разклоняваше на две и я заобикаляше. В голямата си част той бе изцяло построен от грамадни каменни блокове, очевидно с цел да заздравят краищата на пропаста и да я предпазят от скални свличания.
Забързахме по пътя, подтиквани от любопитството да разберем какво представляват трите издигащи се фигури на отсрещната страна на зейналата яма. Когато наближихме, установихме, че са някакви идоли и правилно ги определихме като тримата мълчаливци, толкова почитани от кокланския народ. Едва отблизо си дадохме сметка за неизмеримото величие на тези мълчаливци. Върху огромни пиедестали от тъмна скала, изваяни по неизвестен начин, на 20 крачки един от друг, устремили поглед към пътя, опънат на цели 16 мили през полето долу, седяха три колосални фигури. Две мъжки и една женска. Всяка с височина около 20 стъпки от короната на главата до пиедестала. Женската фигура, гола, се отличаваше с невероятна, но мрачна красота. За нещастие, чертите й бяха повредени от времето. От двете страни на главата й се издигаха рогове на полумесеца. За разлика от нея, двата мъжки колоса бяха облечени и имаха отвратително издялани черти, особено този вдясно, чието лице напомняше дявол. Фигурата отляво, по-ведра на вид, излъчваше нещо ужасно със спокойствието си. Това беше спокойствието на човешката жестокост. Жестокост, както забеляза сър Хенри, приписвана от древните на силните същества, които имат способността да наблюдават човешкото страдание безчувствено, без да се тързаят. Трите фигури представляваха много внушителна група. Седяха в своето усамотение с вечно устремен поглед към полето. Съзерцавайки тези мълчаливци, както ги наричаха кокуаните, ни обзе безкрайно любопитство да разберем, чии ръце са ги изобразили, кои са изкопали ямата и са построили пътя. Както ги разглеждахме, внезапно ми хрумна, понеже съм запознат със Стария Завет, че Соломон имал склонност към старинни богове, на трима от които помнех имената – Астарта, богиня на сидонците, Хамус, бог на муавците и Мелхом, бог на амонците. Изказах пред другите си предположението, че трите фигури пред нас вероятно представляват именно тези лъжливи божества. Обади се сър Хенри. Той притежава учена степен и в колеже е придобил висока титла по класически езици и литература. Не е изключено да има нещо вярно. Ашурет при евреите е Астарта при финикийците, а те са били най-големите търговци по Соломоновото време. По-късно гърците я наричали Афродита. Изобразявали са я с рогове като полумесец. На челото на тази женска фигура също се виждат рогове. Вероятно тези колоси са издигнати от някой виш финикийски сановник, управител на рудниците. Кой знае? Още разглеждахме необикновените паметници, оставени от далечното минало, когато при нас дойде Инфадус. Поздрави мълчаливците с вдигане на копието и попита дали веднага ще влезем в жилището на смъртта или предпочитаме първо да обядваме. Гагул изказала готовност да ни води, ако решим да влезем. Още нямаше 11 часа, а изгаряхме от любопитство да надникнем в тайните на вечността, затова изразихме желание да продължим проучванията си. Предложих да вземем и малко храна, в случай, че се забавим в пещерата. Донесоха носилката на Гагул и тя сама, без ничия помощ, слезе от нея. По моя молба, фулата сложи малко билтонг, сушено месо от дивеч, и няколко кратунки с вода в тръстикова кошница. Точно срещу нас, сам на около 5-10 стъпки зад колосите, се издигаше отвесна скална стена, висока най-малко 80 стъпки. Под лек наклон към горния край, тя представляваше основата на величествения, увенчан с сняг връх, възправил снага на 3000 стъпки над нас. Щом слезе от носилката, Гагул ни се ухили злобно. Подпирайки се на тояшката си, тя закуцука към отвесната скална стена. Последвахме я
и скоро стигнахме до тесен сводест портал, вероятно вход към минна галерия. Тук Гагул многозначително ни изгледа със злобна усмивка на ужасното си лице. А сега, бели хора от звездите, изписка тя. Велики войни Инкубо, Богоян и мъдрия Макомазан, готови ли сте? Виждате, аз съм тук, за да изпълня повелята на моя господар, краля, и да ви покажа съкровището на блестящите камъни. Готови сме, отговорих аз. Добре, добре, подгответе сърцата си леко да понесат това, което ще видите. Ти също е Лайн Фадус, ти, който измени на своя господар. Инфадус се намръщи. Не, аз няма да дойда. Но ти, Гагул, обуздай езика си и внимавай да не сториш нещо с моите господари. Ще отговаряш за всеки косъм от главите им, Гагул. Дори да струваш колкото 50 врачки, пак ще умреш. Чуваш ли? Чувам те, Инфадус, и добре те познавам. Винаги си обичал големите думи. Когато беше бебе, помня как се отнасяше към собствената си майка, сякаш беше вчера. Но не се страхувай, не се страхувай. Аз живея, за да изпълнявам повелите на краля. Изпълнявала съм заповедите на много крале, Инфадус, но накрая те изпълняват моите. Ха-ха! Сега ще видя лицата им още веднъж, а и лицето на Туала. Хайде, лате, ето светилника. И тя измъкна изпод косматата си дреха голяма кратуна, пълна с масло, и фитил пъхнат в нея. Ти ще дойдеш ли, фулата? Попита Гуд на непоносимо лошия си кокуански език, който всеки ден усъвършенстваше под ръководството на младата жена. Страхувам се, господарю мой, отговори оплашено момичето. Тогава дай ми кошницата. Не, господарю мой, където отиваш ти, там ще дойда и аз. Разбира се, че ще дойдеш, помислих си. Ще бъде чудно, ако някога изобщо успеем да се измъкнем от тази каша. Без да се бави повече, Гагул се вмъкна в прохода, достатъчно широк, за да могат двама души свободно да се движат един до друг. Вътре беше тъмно и ние се ориентирахме по гласа й. С чувство на страх потрепервахме при всяко нейно провикване да я следваме. Уплаши ни и внезапният шум от крила. «Ей, какво е това?» – извика Гуд. «Някой ме удари по лицето!» «Прилепи», – отговорих. «Продължавай!» Според моите пресмятания, след около 50-на крачки забелязахме, че в прохода стана малко по-светло. Още минута и ние стояхме на най-чудното място, каквото са виждали очите на жив човек. Нека читателят си представи залата на най-огромната катедрала, без прозорци, разбира се, но слабо осветена отгоре, вероятно от процепи, пропускащи въздуха през покрива някъде на стотина стъпки над главата ни, и тогава ще добие представа за големината на огромната пещера, в която се намирахме, с тази разлика, че изваяната от природата катедрала беше по-висока и по-широка, от която и да е друга, построена от човек. Знаеш това на какво ми напомня, Нейте? Магурата. Магурата, да. Но нейните изумителни размери представляваха най-малкото от чудесата, защото на това място, наредени в редица по цялата дължина, се изтикаха величествени, сякаш ледени колони. Всъщност това бяха гигантски сталактити. Невъзможно ми е да предам поразяващата красота и великолепие на тези бели стълбове. Основата на някой от тях достигаше 20 стъпки в диаметър. С изящна красота те се изтикаха право нагоре към далечния покрив. Други бяха още в процес на образуване. Струваше ни се, както каза сър Хенри, че върху скалния пот виждаме пречупени колони от древен гръцки храм. Високо горе, спускащи се отвесно от покрива, неясно се очертаваха върховете на други огромни ледени висулки. В момента на съзерцанието ние присъствахме и на процеса на образуването им. Скоро една малка капка падна със слаб плясък от далечната висулка върху стълба под нея. Върху някои от колоните капките падаха едва по една на 2-3 минути.
В такъв случай, интересно беше да се пресметне колко време е било необходимо това капене да образува стълб, да кажем 80 стъпки висок и 10 стъпки в диаметър. Пресмятанията наистина ще докажат колко невероятно бавен е процесът. Врязано в един от стълбовете, открихме грубото очертание на мумия, до чиято глава седеше очевидно древен египетски бог. Несъмнено беше дело на ръцете на древен труженик в рудниците. По този начин някой суетен човек от древността се бе опитал да се обезсмърти за сметка на природата. Преценихме, че мумията трябва да е била поставена преди 3000 години. Сега колоната имаше височина едва 8 стъпки и беше все още в процес на формиране. Ще рече, че расте по една стъпка на 1000 години или малко повече от 1 инч на век. Докато стояхме, чухме как една капка падна в потвърждение на разсъжденията ни. Някои от сталактитите имаха странни форми, особено когато водата не е капала на едно и също място. Така една огромна маса с тегло не по-малко от 100 тона имаше формата на амвон, красиво украсен отвън, с нещо като дантела. Други представляваха чудновати животни, а по стените на пещерата имаше ветрилообразни отпечатъци, напомнящи на заледените рисунки от прозорците зиме. Тук-там от огромната зала се отклоняваха по-малки пещери. Сър Хенри забеляза, че приличат точно на параклисите в големите катедрали. Някои от тях имаха големи размери, но една-две бяха миниатюрни. Чудесен пример за неизменните закони, по които природата вае своите творения. Един малък ъгъл, например, не по-голям от кукленска къща, изцяло наподобяваше голямата зала, защото и там водата капеше. Малките шушулки висяха и белите стълбове се образуваха точно по същия начин. За съжаление обаче нямахме достатъчно време да разгледаме в подробности тази красота, понеже Гагул се отнесе с безразличие към сталактитите и бързаше да свърши работата си. Нейното държане много ме ядоса, защото проявих особено любопитство към начина, по който светлината прониква тук. Дали беше дело на човешка ръка или на природата? Подобна хипотеза би била лесно обяснима, ако в древността пещерата е използвана по някакъв начин. Утешихме се с мисълта, че ще я разгледаме по-добре на връщане и безропотно последвахме нашия тайнствен водач. Гагул ни поведе направо към най-далечния край на огромната пещера, където открихме друг излаз. Той не беше сводес като първия, а с плосък таван, както входовете на египетските храмове. Готови ли сте да влезете? Готови ли сте да влезете в жилището на смъртта? Попита Гагул с явното намерение да ни стресне. Водини Магдъв подкани Гуд тържествено, стараейки се да не изглежда оплашен. Ние наистина не се страхувахме с изключение на фулата, здраво вкопчена в рамото на Гуд. Става доста тайнствено, отбеляза сър Хенри, като надникна в мрачния проход. Хайде, Квотърмейн! Старите са първи. Не карайте старата дама да чака. Той учтиво ми направи път да мина, но вътрешно съвсем не му бях благодарен. Туп-туп, чувахме ударите от тояшката на Гагул и отвратителното й хихикане. Обзет сякаш от необикновено лошо предчувствие, забавих крачка. Хайде по-бързо, приятелю, подкани ме Гуд, или ще загубим красивата си водачка. Продължих напред. След около 20 стъпки се озовах в някакво мрачно помещение. Дълго приблизително 40 и широко 30 стъпки. В миналите векове то очевидно е било изсечено от човешки ръце в планината. Не беше така добре осветено, както обширната сталактитова пещера. Най-напред видях масивна каменна маса, поставена по дължина на помещението. Начело на масата седеше колосална бяла фигура,
а други бели фигури с обикновена големина бяха наредени покрай нея. Сред белите фигури видях и една кафява. Приближих се. Очите ми попривикнаха с тъмнината и изведнъж добре различих какво представляват. Не издържах. Дръпнах се назад и побягнах колкото ми държат краката. В общи линии не съм нервен човек и почти не съм суеверен, понеже в живота си имах много случаи да се убедя в безмислието му. Но мога откровено да кажа, че гледката ме потресе. Сър Хенри, който идваше след мен, ме хвана за яката и ме задържа. Иначе вярвам, че в следващите 5 минути щях да бъда обратно в сталактитовата пещера и дори да ми обещаеха всичките диаманти на Кимбърли, не бих се изкушил да вляза повторно тук. Но той ме държеше здраво и аз спрях мимо волята си. Междувременно и неговите очи също свикнаха с полумрака и той неочаквано ме пусна, като започна да бърше под тълчалото си. От своя страна Гуд изрече едно проклятие, а фулата със списък обви ръце около врата му. Само Гагул се кискаше високо и продължително. Наистина картината беше страшна. Там, на другия край, на дългата каменна маса, уловила с костеливите си пръсти голямо бяло копие, седеше самата смърт, изобразена като колосален човешки скелет, висок повече от 15 стъпки. Държеше копието над главата си, готова да удари. С другата си костелива ръка се подпираше на масата, готова да се надигне от мястото си. Самият скелет беше леко наведен, така че вратните прешлени и зловещо ухиленият лъскав череп се проточваха напред. Най-непоносимото обаче бяха празните очи, сякаш вперени в нас. Полуотворените челюсти, като че щяха да проговорят. Боже Господи, простенах тихо. Какво е това? А какви са онези неща? Гуд посочи към бялата компания около масата. А онова пък там какво ли е? Недоумяваше сър Хенри, загледан в кафявото същество, седнало сред тях. Хи-хи-хи-хи-хи, смееше се Гагул. Злото сполетява онези, които влязат в жилището на смъртта. Хи-хи-хи, ха-ха. Ела Инкубо, герой на битката. Ела и виж този, когато погуби. Старата вещица хвана със съсухрените си пръсти сър Хенри за жакета и го поведе към масата. Ние плахо ги последвахме. Тя спря до кафявата фигура, седнала на масата. Сър Хенри възкликна и се дръпна назад. Нищо чудно, защото на масата, почти гол, с глава на коленете, същата, която сър Хенри отсече с брадвата, седеше мрачният труп на Туала, последният крал на кокоаните. Главата се блещеше върху коленете му с цялата си грозота. По повърхността на трупа се забелязваше тънък прозрачен слой, придаваш му още по-ужасен вид. Отначало не си дадохме сметка за това, докато постепенно ни направи впечатление непрекъснато капещата вода от тавана на помещението. Кап, кап, кап върху врата на трупа. Оттам тя се стичаше надолу, обливаше го целия и накрая изчезваше в скалата през малка дупка. Тогава разбрахме какво означава това. Тялото на Туала се превръщаше в сталактит. Погледнах към белите фигури, насядали по каменната скамейка около масата, имитиращи ужасно заседание, и те потвърдиха мисълта ми. Наистина бяха човешки същества, или по-право са били човешки същества. Сега се бяха превърнали в сталактити. По този начин, от незапомнени времена, кокоанския народ запазваше своите мъртви крале. Те се вкаменяваха. Как точно ги приготвяха, ако имаше такъв начин, преди да ги изложат в продължение на дълги години под капещата вода, никога не открих. Но те седяха там, целите вкаменени и завинаги запазени от силициевата течност. Човек трудно може да си представи нещо по-внушително.
Изпитахме страхопочитание пред дългата редица от минали величия, обвити в савани, подобни на лед, през които неясно се виждаха чертите им, бяха 27-мина, последният от които бащата на Игнози. Те седяха потънали в зловещо мълчание около масата, като на съвет, председателстван от самата смърт. Съдейки по броя им, традицията кралете да се запазват по този начин, очевидно беше твърде стара. Да вземем средно по 15 години за едно царуване, естествено, ако всички крале са поставени тук, нещо съвсем невероятно, защото мнозина са загинали в бой далеч от дома, то началната дата трябва да се търси някъде 4,5 века назад. За колосалната статуя на смъртта, която председателстваше този съвет, има всички основания да се твърди, че е много по-стара от тях. По-моему, тя е направена от същия ваятел, чието дело са и трите колоса. Статуята беше издялана от един единствен сталактит. Като художествено произведение, представляваше прекрасно изпълнение на най-чудновато хрумване. Гуд, добре запознат с анатомията, заяви, че по негова преценка анатомическото изображение на скелета е съвършено до най-малки подробности. Моето лично мнение е, че този страшен предмет е фантасмагорична прищявка на някой древен скулптор. Присъствието на фигурата е породило идеята у кокоаните да поставят своите мъртви крале под нейното председателство. Или може би са я поставили, за да плаши мародерите, устремили се към съкровищата зад нея. Не мога точно да кажа. Единствено мога да опиша нещата, каквито бяха, а читателят сам ще си състави заключение. Във всеки случай така изглеждаха бялата смърт и белите мъртъвци.